снеме как двамата министри достигнаха спонтанно до това решение, без да подозират, че ги снимаме. Дай да развалим седенката. Дай да развалим седенката. Първо да мислим за числа съкръщения и после. Аз предлагам така. Те приветстваме, но те има съедно време. Да, предни. Ако го отиваде, да, не стига само така. Да се радвам на влез сега. И да видим дали е възможно да направим. Ставаме някакви експерти на някакви хора, да отговорим, да пресмем, да направим. Прекъсвали, има не, не трябва си прекъсвам. Да, не бива за прекъсвали. Утре експертни разговори, те ще размонтваме. Така че, съобщаваме колеги, нека да продължим нашата работа.